Здравейте! Вие сте с подкаст за живота. Мястото, където си говорим за това как да живеем наистина, а не просто да съществуваме. Днес мой гост е Катя Славова. Тя има личен опит в възстановяването от, ще наречем, емоционалната зависимост. Здравей, Катя! Моля да се представиш. Здрасти, Миленка! Да, аз съм Катя Славова. Имам така личен опит в възстановяване точно от емоционална зависимост. Опита ми е, може би, вече, колко да кажем, 5-6 годишен. Мога да споделя с хората, които се интересуват от това какво се е случило горе-долу, какви проблеми съм срещнала, по какъв начин съм получила помощ, какво възстановяване съм получила и всъщност много ще се радвам да го направя, тъй като за мен тази информация беше много ценна, когато я получих. Всъщност, точно преди да започнем, с тебе коментирахме, че термина емоционална зависимост е доста по-широко понятие, отколкото днес така сме решили да коментираме. Ако искаш малко първо да уточним за това, как ти разбираш емоционалната зависимост? Емоционалната зависимост, аз започнах да харесвам едно понятие като емоционална нетрезвост. Тоест, емоциите, които изпитвам вследствие на реалността в главата ми, са много силни, защото реалността, която аз си представям, че например, нещо е много страшно или нещо е много предизвикателно към мен, или някой ме нагрубява, или някой злоупотребява с мен. Всъщност това в реалността е доста по-намалено. И всъщност аз изключително много ресурс хвърлям в тези, така да се каже, малко фейк, малко изкуствени емоции, като страх, като гняв, като много силна тревога. И всъщност това цялото нещо ме кара, ме някак си взема от тук и сега. Тоест аз съм тялом, но не духом. И всъщност точно като една зависимост към субстанция, всъщност тя започва да вреди, защото започва да страда взаимоотношенията с хората, започва да страда дори работата, нали, защото аз мога да съм супер разсеяна през цялото време да ни я правя добре, тъй като очаквам обаждане, очаквам някакво потвърждение, очаквам какво ли не, постоянно нещо очаквам. И всъщност в един момент откривам, че много голяма част от моето съзнателно време отива в тези тревоги, емоции като тревоги, страхове, гневове и те не свършват. Да, всъщност тялото се пристрастява към това, което се отделя, когато човек е гневен и след това човек сам си намира или гнева, или страха и така нататък. Но днес някак си повече решихме да се фокусираме върху така наречената то измерение на емоционалната зависимост, но това е по-скоро любовната зависимост. И един много модерен израз има за това. Всъщност любовната зависимост кара хората да създават токсични връзки. Абсолютно. Да. И ако искаш малко повече да се фокусираме върху това, всъщност как изглежда емоционалната зависимост в една връзка? Сещам се за думата вкопчване. Сещам се... Много добре. Веднага тази дума ми дойде на ум. Вкопчване. Ако ми пишеш, аз съм спокойна. Обаче, ако не ми пишеш, аз почвам да гледам кога си бил на линия, какво си правил, очаквам, започвам да те провокирам да ми пишеш, да ти кажа нещо, с което да те захвана за кукичка, нали, така че да насоча действителността по начина да бъде по който аз искам. Има едно правило, че това работи краткосрочно, но не работи дългосрочно. Тоест днес аз мога да успея да те провокирам по някакъв начин, да ти предизвикам интереса, начините са много, но като цяло, тъй като няма автентичност в моето отношение към теб, защото ти ми трябваш. Ти ми трябваш, за да бъда аз хепи. И всъщност влизаме в една токсичност, защото аз започвам да те обсебвам. Твоята индивидуалност аз не мога да я видя, нямам ресурса. Не знам как да се заинтересувам от теб. И всъщност аз те употребявам, за да бъда аз окей, за да бъда аз хепи. Да, всъщност някой път го определят като това, че в тези отношения един е в ролята на детето, другия е в ролята на родител. Този, който много се вкопчва
той се вкопчва по-детски. Да. Защото той има нужда от другия. Той се нуждае от другия. Ключовата дума е нужда. А не е естествената потребност, която ни е вложена от Бог да бъдем с другарче, да бъдем в двойка, нали, примерно мъж и жена. Да. Аз имам нужда. И още нещо се сетих много така. Също така, когато казваме му обект на зависимостта, нали? Съответно, този обект на зависимостта, той може да се сменя бързо. Тоест, днес аз мога да имам нужда от един човек и когато с него не се получи, защото то като цяло в практиката не се получава от отношенията дългосрочно, може след един месец да срещнем друг човек и от него имаме същата нужда, както от този от преди един месец, което не сме си изживяли тъгата, нито раздялата, нито нищо. Нали? Ние веднага тръгваме към следващия. Да, сменяме веществото. Точно така. Да, като казах за вещества, всъщност тази тема, понеже всички теми, които разглеждаме в подкаста, те малко или много имат връзка и с зависимостта. Естествено. И проблема в личните взаимоотношения всъщност е причина номер 1 за рецидива на зависимите. На хората, които са зависими от психоактивни вещества. Нали, те почти винаги имат и тази зависимост. Обаче хората биха попитали, добре де, каква е разликата от между една такава токсична, зависима връзка и една нормална привързаност, една здравословна привързаност? Бих казала спокойното самоусещане. В здравословната привързаност аз имам ресурса да видя човека. Имам ресурса, аз искам той да се развива, аз искам да го стимулирам. Аз го обичам всъщност, нали? Докато в токсичната връзка, аз пак казвам, че го обичам, но всъщност аз го изсмуквам. Аз започвам да го контролирам. Ако той, например, иска да учи в университет, примерно, аз няма да го стимулирам. Да, развива и се учи. Аз ще си помисля дали няма да срещне други жени там. Я по-добре да не ходи да учи. Примерно, нали, казвам такъв много елементарен пример. Това е много такъв характерен. В токсичната връзка просто има едно постоянно напрежение, защото постоянно ни заплашва страха от изоставяне, че този човек ще ме остави, този човек ще се замине. И аз никога не съм спокойна, уверена и сигурна. Разбира се, в здравословната може да има такива моменти, но в токсичната те преобладават. Също един много така, как да кажа, показател за мен е сексуалността. В токсичната връзка там много често секса е фойерверки. Нали? Вау! Докато в спокойната той пак си е хубав, но по друг начин. Там има повече топлина, има повече общуване с човека и всичко останало, но няма това изстрелване, нали, което го има в токсичната връзка. Там много често, според мен, хората не могат да общуват по друг начин и остава само този, нали, малко или много. И там всъщност отива цялата неудовлетвореност, цялата обида, защото често има неудовлетвореност, обида, караници, изоставяния, нали, всякакви неща. И всичкото това нещо, като щапа от шампанско, избухва, нали, според мен в секса. Там, за мен това е много така характерен признак също. Друг какъв характерен признак? Значи връзката ми дава доза щастие. Значи изобщо започвайки здравословна връзка, като отваряме една скоба, че сега тя никога не е 100% здравословна. Ние не сме перфектни и идеални, винаги има нещичко, но в по-голямата си част там е здравословна. В токсичната връзка, където ти ми трябваш, тя обикновено започва много бързо. Влитаме в нея. Жените особено сме готови много често веднага влизаме във връзка. Много не знаем с кой, но веднага влизаме във връзка. Готови сме да заживеем, готови сме да се оженим, нали, на всичко сме готови. Да му родим 5 бебета. Да му родим 5 бебета, да. На всичко сме готови. Вече той е край. Бога, слънце, Амон Ра. И това е. Докато в здравата връзка влизаме с повече желание за опознаване на другия. Защото там ние знаем, че всъщност ние ще
ще имаме с този човек взаимоотношения и ние искаме да видим с кого имаме взаимоотношения. Кой е този човек, нали, на който ние ще се доверим, нали, с който ще градим взаимоотношенията и всъщност думата градене. В токсичната връзка аз поне така градението много го няма. Какво значи да градим? Ами да се опознаваме, ами да си даваме, как да кажа, да се интересуваме един от друг. Когато има някаква ситуация, например конфликтна, ако я обсъдим и преминем след нея, ние градим. Това е една тухличка в нашата връзка. И ако в следващата конфликтна ситуация ние също обсъдим, всеки честно си каже неговото мнение, зачете мнението на другия и всеки е с желание за общ консенсус, това е още една тухличка. И ние като сложиме така доста тухлички, ама това изисква време и човек, с който да го направим, не можем със всеки. Всъщност ние в здравословната връзка влизаме с това опознаване, да видим дали можем да градим с другия. Докато в токсичната там директно си влитаме и много често също така директно си излитаме. Да. Всъщност някой път излитането е на приливи и отливи. Обаче аз ще се върна на здравословната връзка, това, което казваш, ти всъщност има умения за разрешаване на конфликти и доверие. И сега знам как някои хора мислят. Някой просто би казал, и какво сега аз да имам някаква връзка с някакъв скучен секс и въобще да не ми е интересно? Сигурна съм, че някой ще си зададе този въпрос. Ами, знаете ли, сексът изобщо не е скучен. Също така не бих нарекла такава връзка безинтересна, ама изобщо не бих я нарекла безинтересна. Просто тя е... Аз често го сравнявам с кардиограма. Не разбирам много от кардиограми, но се го представям, че не е добрата работа на сърцето дава едни постоянни нагоре-надолу, нагоре-надолу, нали, постоянни, където ту сме много горе, ту сме много долу, ту сме много горе, ту сме много... Да, секса е много горе, ама после има и много долу. Всъщност като едно истинско надрусване. Абсолютно. Горе-долу. Колко ще издържим така? Година? 2? Колко? И после ще искаме да си починем от това и после следващото. И така колко години, до кога. Докато здравословната, там си има много добра работа на сърцето. То много добре си тупти, много добре си захранва организма, много добре се случват нещата. Просто нямаме това влитане. Да, защото да се има предвид, че освен, нали, хиперсекса, да се има предвид, че има и много спадове. Нали, да, не е само хипера и това, нали, интересното. Даже спадовете са си бая яки, така, доста яки дупки. Така че нека да се видят и двете страни. Абстиненции, много добре, точно така. Да, всъщност и в групите на хората, които имат тази любовна зависимост, за които ще кажем след малко, се говори за тези абстиненции. Нали, затова нали, казваш рязко влитане и рязко излитане. Обаче при това излитане има абстиненция. Как изглежда тя? Абстиненцията, много добре се сечи, Миленка. Абстиненцията е би го сравнила с постоянно... Не ми се яде. Не искам да ям. Храня се, разбира се, но апетита ми пада. Физически, буквално физическо усещане. Тук все едно някой ме е ритнал. Тук ми е свито всичко. Гърлото също може да е много свито. Едно постоянно дебнене на обекта. Не дай Боже да си е намерил някой друг. Всъщност, може би дай Боже, защото пък човека, нали, да не е хепи, но едно непрекъснато дебнене. Мозъка е абсолютно заед с това да мисли за човека. Не мислим за друго. Мислим за това там, какво ще става, какво няма става, къде, що е, нали, всякакви неща. Мислим. Остро, дори физическо усещане на сковаване, на вцепененост, неадекватност. Неадекватност тук и сега. Питат ме нещо, аз въобще не съм тук, не помня какво са ми питали, което може да се случи на всеки. Обаче на човека в абстиненция той много по-често, нали, отсъства. Болка, буквално болка, че и физическа даже. Душевна болка, много силна, чувство на липса. Сещаш ли се за тази книга на Робин Норвуд? Жените, които обичат прекалено силно. Така беше.
Там сравняват болката при раздяла от такъв тип връзка с болката от спиране на хероин. Нали, толкова е силно, нали, физическа болка, такава една мозъчна мъгла, безсъние, този тип неща. Точно така, точно така. И там има също това е книгата, как да кажа, хайде не книгата Спасение, но книгата даваща огромна информация за този вид зависимост, особено при жените. Там също така имаше едни параболи, където сравняват началото на алкохолизма беше там. Как нали, се влошава, то всъщност надолу беше параболата. Стига се до дъното и после нали, как е възстановяването. И признаците бяха много подобни. С тази имаше също такава параболка надолу с емоционалната любовна зависимост. Да. Много си приличат. И абстиненциите много си приличат. Просто тук веществото е човек. Да. И понеже споменахме тази книга и в началото казах, че ти си човек с личен опит, откъде, как започна твоето възстановяване? С тази книга. Всъщност с тази книга. С тази книга аз разбрах, че изобщо съществува този проблем. Защото преди това си мислех от някакви лични, как да кажа, от неуспехи във връзките, от лични неуспехи, си мислех, че нещо на мен не ми е наред, че нещо на мен ужасно не ми върви, че Господ нещо си мен ме е набедил да съм, примерно, нещастна. И дълго време мислех така. Както извиня, че те прекъснах, ама както един от въпросите на наши последователи, които след малко ще задам, някой ми е направил магия. И това включително и магия сме разваляли, да. Вау, добре. Да, естествено сме ходили и по врачки, и по там всякакви куршуми, тренинг, какво ли не. Всъщност не подозирах, че съществува това нещо, но тъй като нали, един път не се получава, втори път не се получава, трети път, то така сериозни са за мен, нали, лични нещастия, абстиненции. Да. Всъщност в някакъв момент реших, че трябва да потърся някаква помощ. Аз очевидно, че не знам как. Съответно, всякакви книги има за самопомощ, всякакви курсове има, всякакви лекции, всякакви терапии. Няма да ги коментирам, защото не мисля, че това е за което сме се събрали. Но ще кажа, че всъщност това, откъде захванах вече нещо здраво, на което да стъпя, започна се с тази книга. Там всъщност аз разбрах, че въобще има такова чудо. Такава емоционална, в случая любовна зависимост към връзките. Там жената описва много добре, дава много примери, описва защо е така, откъде идва, какво се получава, описва защо е толкова силно това привличане към тези връзки, нали? Защо ние просто влитаме в тях и защо все си намираме такова другарче, нали, с което се случва едно и също. Да. И тя там описва етапите на възстановяване, в които те са 10, не ги помня наизуст, но духовността е много застъпена, посещението на 12 стъпкови групи, намирането на терапевт, не в тази поредност, аз просто ги казвам както се сетя, но намирането на терапевт, който е запознат с този вид зависимост. Не просто терапевт, а терапевт, който е запознат с този вид зависимост. Посещаването на такива групи, не ги помня всичките, но всъщност оттам започна. Да. И ти каза нещо, което пак го има във въпросите след това, че това всъщност е свързано с детството. Кои са корените на тази зависимост? Семейството по ориджин. Мама, тати, те, с които сме живяли. Само, извинявай, ще прекъсна семейството, в което сме израснали. Да, това искам да кажем. Да, малко ми дойде смесено. Да. Семейството, в което сме израснали, би могло да бъде нашите родители, би могло да бъде баба, дядо, хората, с които сме израснали, средата. Да, важните хора от детството. Абсолютно, да. И то много интересно ми беше, че това нещо се формира до 5-та годинка. Там пише до 5-та годинка, където сега
нали, отварям една огромна скоба. Това не значи, че нали, ако сме израснали в такова семейство, нали, това не е плашещо. Това е информативно. До 5-та годинка детето наблюдава моделите на поведение в семейството. Очевидно, нали, аз не съм професионалист терапевт, но очевидно ги копира в мозъчето. Очевидно те стават гайдлайн, те стават моделите, които следваме като възрастни, без въобще грам да разбираме това нещо изобщо. Оттам се формира от нездравите отношения в семейството, в което сме израснали. Да, бих могла да добавя, не задължително да са нездрави отношения. Аз имам клиенти, които поради някаква причина един родител е отсъствал. Нали, той може да е починал или родителите са заминали някъде да работят и остават детето при баба и дядо и изведнъж изчезват другите важни. Дори имах една клиентка, баща й беше починал, когато тя е била на около годинка и тя казваше: ама аз нямам спомен за това. Как ми влияе? Нали, това е една друга дълга тема. Но да, не е задължително да е от семейство, което всъщност е, нали, с дисфункционални отношения. Да, всъщност не съм се замисляла, но да, така е. Може би, да кажем, семейство, което не е със здрави функционални отношения, по каквато и да е причина. Да. Може би така бих могла да го кажа. Добре, ти спомена две неща, на които искам да обърнем внимание. Едното е духовността. Да. И въобще, като цяло в 12-стъпковите програми е много засегната духовността. Лично при тебе, твоето преживяване, преди тази книга, преди тези групи, беше ли духовна? Появи ли се след това духовност? Как тя ти повлия? Изобщо не бях духовна. Аз въобще като разбрах, че ще е нещо за такова и малко се... какво ще това? Малко като... Какви са тези сектанти? Малко да. Просто каква духовност, какви 5 лева? Аз искам бръска. Нали, какво ми говорят за дядо Боже? Нали? Да. Не, никаква духовност от към вяра нямах. Сега съм по пътя си в моята си духовност, повече от преди. Разбира се, път имам, още не мога да се определя като достигнала някакво огромно просветление. Но повече от преди. Пътя е важен. Да. Да. Но каква е ролята на духовността в това възстановяване? Много пускаме контрола. Много пускам контрола, защото разбирам, че всъщност аз не мога да наредя обстановката както аз искам. Не мога. Някъде имаше, не мога да се сетя, някъде го четох по литературата и по... един вид ние все едно се опитваме, т.е. аз се опитвам примерно да дирижирам някакъв театър, в който ти ще си ми другарчето, ти ще си ми майката, ти ще си ми таткото, ти ще си ми приятелка за кафе, нали, така нататък. Начинът, по който аз си го представям, но това са живи хора, които може би не искат да играят тези роли. И когато този театър не се нареди, аз изпадаме в тези абстиненции, нали, защо не става, как не става. Така знаем, че има висша сила. Бог. Аз съм православна християнка, за мен това е Бог. В групите не е задължително да бъде конкретна вяра, там се говори за висша сила и там се научаваме, че всъщност тя дирижира всичко и го дирижира по перфектен начин природата, по начин, по който ние по никакъв начин нямаме знанието и умението. Ние сме триизмерни, нали? И всъщност започваме да се учим да се доверяваме. И пускайки контрола, като например, дали днес бях достатъчно интересна за теб, например. Дали, например, това е вид контрол, за да изконтролирам аз твоето отношение към мен. Малко пускаме го това нещо. Малко от малко, после повече. И всъщност се успокояваме, при което започваме да показваме и автентичното си аз. Да. И вече започваш ти да общуваш с мен, а не с това, което аз искам ти да мислиш за мен. И всъщност накрая вземе, че се получи едно, защо не е и здравословно общуване. Така че висшата сила е огромен фактор, на който за мен трябва да се учим да се доверяваме. В началото аз въобще не исках, обаче много съвпадна, че и спонсора, и терапевта ми говореха едно и също, без изобщо да се познават. В различни държави, нали бяха.
И двете ми казаха Бог. И аз, тъй като очевидно по моя начин не става, и почнах да ги слушам. Да. Ми кажат. Нека само да уточним за хората, които не знаят, спонсор в 12-стъпковите програми е човек с сходен опит, човек, който също е зависим от съответната, в случая любовна или сексуална зависимост, който е преминал 12-те стъпки, които са точно като тези на 12 стъпки на анонимни алкохолици, който има повече опит във възстановяването и който доброволно, безплатно работи с човек, който тепърва иска да се възстановява. Работата е по установена програма, която тя си е установена, нали, не измисля спонсора. Има въпроси и така нататък. Това е спонсора. Човек, който ни води в възстановяването. Не е професионален, не е терапевт, но е с повече опит. Да. И тук хората казват как може някой, който не разбира тези неща, да ми помогне, или как може слепец да води слепец. И това съм го чувала. Идеята е, че другия е попрогледнал все таки. Нали, не е чак толкова сляп. Все нещо е прогледнал. Това е идеята. Важно е, като си избираме спонсор, важно е така да си кликнем. Нали, да се разбираме така, да се чувстваме добре един с друг. Да, той не е перфектен, не е супер ясно виждащ, но вижда повече от нас, което за момента е достатъчно. Да, и нещо, което е още по-важно, той е вървял по този път. Абсолютно. Знае пътя, но не просто го знаем, е вървял, има опит. Точно така. С пътя. Добре, кое ти помага днес да поддържаш този баланс? Духовността. Избора на хора, с които да общувам. Когато се появят токсични хора, информацията, знанието, което от всичките изчезени неща, пазенето, всъщност Бог и аз, и другите, и групите. Това е на първо място Бог и другите и аз са хора, с които сме се възстановявали заедно или пък са се възстановявали по друго време. Правиме примерно 10-та стъпка, която е всеки ден да се говорим с доверена. Спонсорирам човек. Ходя, старая се да съм около църквата, причастявам се. Всъщност Бог, личната активност, така избягването на токсични хора, не само на връзки, ами и въобще на хора. И така, как да кажа, има един момент, в който непрекъснато, но много ситуации, в които да изберем, нали, как да кажа, бялото или черното. Тоест, аз към какво искам да се насоча. Аз веднага мога да се аз по инерция се разклащам. По инерция веднага започвам да се тревожа. Това идва, просто е така. Но следващото е моята реакция. Един момент, стоп, окей, разтревожих се 2 минути, примерно. Но да се опитам да се фокусирам върху здравите неща. Тоест, осъзнатото насочване към здравото. Да, всъщност осъзнаването, че имаш избор. Точно. Имаш избор да отидеш в обсебването, имаш избор да отидеш в здравото. Има нещо, което ти така бегло спомена, ама някакси ми се иска да му обърнем внимание. Може ли емоционалната зависимост да се прояви в други отношения? Не само партньорски, ами например в приятелските? Според мен може. Направо според мен се проявява. Може да се прояви всъщност в приятелските, да, определено, но обикновено в любовните там нещата са по-болезнени. Там нещата, нали, аз мога да имам 2-3 приятелки и това е абсолютно окей, нали. С приятелките някакси по-малко неща делим. Докато с партньорите е по-силно, но да, може и в приятелските, разбира се, че може да се палим лесно, да се караме с хората, да съм егоцентрична, така да ги обвинявам, да им прехвърлям отговорност. Разбира се, че може. Може да се прояви също в такава непрекъсната тревожност, някой да ни катастрофира, как се казва това, не знам, такива катастрофични мисли. Да. В хипохондрия.
В много, да. За мен в някакъв момент това става като едно друсане с емоции. Не мога да съм спокойна. Каквото и да стане, аз не мога да съм спокойна. Ту се тревожа за това, пък после се тревожа за това. Тамано правя второто, айде третото вече се е появило, нали? И всъщност конкретно любовните връзки са един прекрасен в кавички източник на тревожност. Да. Добре, имаме доста въпроси от последователи, така че аз ще ти ги прочита един по един, всички наведнъж. Дали е добре според теб или зле това, че днешните младежи повече избират? На времето е имало повече бракове, повече сериозни връзки с деца, но вероятността да се ожениш за грешния човек е по-голяма. Младите днес повече избират и има шанс да открият правилния човек, но получават едно вечно отлагане, нали, тук е риска, и вечно избиране и никога не вземаш решение. Да. За мен е тук думата е осъзнатото избиране. Значи майка ми преди 40 години може да е избрала осъзнато и да се е оженила, нали? И да е хепи. И аз мога днес, тук и сега, когато имам много възможности, да избера осъзнато и да съм хепи. Също така майка ми преди 40 години може да е избрала неосъзнато и да е нещастна 40 години и аз мога тук днес и сега също. И въпреки, че имам избор, мога да продължа да си залепвам в токсичното. За мен все пак обаче е по-добре сега ситуацията, в сегашни дни, защото имаме някаква свобода. Тоест ние можем да излезем от връзката, от брака. Нали, на времето е било срам да се разведеш, някакви такива неща е имало. На 20 години как да кажа, човек има по-малко опит. И когато на 20 години влезе в такъв брак и няма никакъв друг избор, според мен това така е няма никаква информация. Според мен това е така тежичко. Аз мисля, че ситуацията днес, където можем да си тръгнем от връзката, е по-добра, само че отговора не е в непрекъснатото тръгване от връзките, нали, според мен. Защото ние можем да си тръгнем, да попаднем на следващата и оттам да си тръгнем и пак. И всъщност вместо с един партньор да сме нещастни 30 години, ние можем да сме нещастни с 10 партньора всеки по 3 години, да кажем. Което не е решението на задачата. Но тук вече в днешно време идва много повече информация, много повече възможности за осъзнатост. Ето това, дори сега този разговор, който ние го водим преди там 30-40 години, вероятно би било нещо, което не би се случило, нали? Не би имало, не знам, най-малкото интернет нямаше. И тук вече ние имаме много повече възможности да се измъкнем от това. Най-малкото, защото сме информирани. А човек, когато е информиран и започне да търси, той намира. Да. Чувала ли си този израз situationship? Чул го съвсем скоро. Да. Добре, какво мислиш за тези situationship? Всъщност, дали те вредят на връзките, на обществото, на хората? Situationship една по едно и също време, нали? Или основна връзка с situationship. Не, това е нещо друго. Това е друго, окей, това е нещо друго. Situationship според мен е от моето виждане, от моя опит, това си е как да кажа, хем да не си гладен, хем да не си сит. Тоест, да, ще поясня. Situationship е някакво частично удовлетворяване на потребността ми от свързване, която е заложена от Твореца, от Създателя. Но в същото време не е пълното и удовлетворяване. За мен е това. Хем искам връзка, имам там някаква нали, situationship. Ситуацийка имам. И за момента, що горе съм окей. Обаче в дългосрочен план някакси според мен партньорството е за да си помагаме, за да си, нали, да вървим към, да еволюираме заедно, да си помагаме в еволюцията, в спасяването на душата, в който както го разбира. И situationship е малко като
като как да кажа, частично да получа това нещо, но в крайна сметка го нямам. И за мен според мен е по-важно, тук бих казала, аз лично бих на себе си обърнала внимание, например, ако съм в situationship, бих обърнала внимание на страха от обвързване. Защо съм в situationship? Защо не съм в постоянен ship? Long-term relationship. Да, кажи малко повече обаче за този страх от обвързване. Страхът от обвързване е буквално да ме е страх да се обвържа, обаче това не е в главата ми, ами мене ме е страх да се обвържа, затова няма да се обвържа. Това е някъде подсъзнателно върви, че връзката е заплаха от болка. Пак от това, което сме видели едно време от семейството, мястото, където сме израснали. Там се е формирало някъде в главите ни, че връзките, семействата носят много болка. Да, единия може да изостави, може да загине, може да се разболее, може да бие, може да всичко може. И оттам ние сме решили, че връзка е равно на примерно болка или примерно изоставяне или биене или нали, каквото там е. И се е заформил този слайд някъде там в мозъка, в подсъзнанието, не знам къде е заформил се, но не е на осъзнато ниво. И когато се появи човек, с който можем да се сближим, много често всъщност дори не му обръщаме внимание. Това много често не искаме да се свържем с него, защото там, наистина можем да се свържем. И казваме, той е скучен, той не е интересен, той е такъв, той е онакъв. И бягаме. Бягаме, обаче сме създадени хора и искаме пък да се свържем. Това е като храната, като водата, като слънцето. Искаме от това нещо, нали? Имаме потребност. И когато то надделява потребността ми от свързване, примерно аз искам да се свържа, обаче таман да се свържа или таман нещо, там да кажем да започва нещо си, хоп, започва този страх. И той отблъсква човека или пък аз бягам. И то е едното, то другото. И situationship според мен е много добро решение в кавички на това. Хем го има, хем го няма. Нали? То всъщност става така, че човек си потвърждава страха. Абсолютно, точно това става. Да. Обаче, ако се върнем на страха от обвързване, човек, който има страх от обвързване, казва, че той не би харесал някой, който всъщност му дава сигурност. Mm-hmm. Кога би харесал такъв човек? Би харесал този, който не му дава сигурност. Би харесал, според мен, от моя опит, подобен на родителя или там човека, с който е израснал, който е токсичен. Например, нарцис. Mm-hmm. Например, би харесал някой, който е емоционално недостъпен, студен човек. И там, нали, любовно зависимия, получава много силно сексуално привличане. Там направо залепва като пеперуда за свещ. Защото всъщност се активира от едно време, нали, този страх и си мисли, ако ето сега го накарам да ме обича, нали, ето сега, нали, най-сетне ще ме обичат. Само че, за съжаление, тъй като ходим по познатото, т.е. към аналога на родителя, с който имаме токсични отношения, обикновено това не се случва. За съжаление, обикновено срещаме от поредното отхвърляне или обида, или изоставяне, или там каквото е. Затова много често любовно зависимия се свързва с алкохолик, работохолик, емоционално недостъпен, женен, живееш в София, в Китай, в Румъния, с някой, който не може да даде тази топла привързаност. Тоест, ако някой има страх от обвързване, той няма да мисли за това съзнателно, мен ме е страх да се обвържа. Не, няма. А поведението му ще бъде такова, че всъщност той няма истински да може да бъде свързан и партньорите, които избира, ще бъдат такива, с които той не може да се свържи. Точно така. Те, примерно, ще бъдат по някакъв начин избягващи, недостъпни или ще изневеряват. Точно така. И по правило все другия е виновен. Нали? Естествено. Да. Ти всъщност почти отговори на още един от въпросите, които бяха
дадени от наши последователи. И то е защо попадам в едни и същи ситуации, конкретно за връзките, едни и същи хора, които не нараняват, но продължаваме всеки път да търсим подсъзнателно точно такива ситуации и хора. Ето заради това. Искаме някога като мънички сме искали мама, таче, който е да ни обича. Естествено. Това пак е абсолютно естествена потребност, така се раждаме. Обаче съответният човек няма този ресурс поради причини на негови емоционални дефицити, които пък от неговите си родители и така нататък. И ние тогава сме развили една огромна жажда за приемане и любов, с която порастваме и която отиваме да търсим, ама точно от същият тип. Сега, възможно е, примерно, да кажем, нали, майката може да е алкохолик, а пък съпруга да не близва алкохол, но да се прибира в 10 часа от работа. Те не си приличат. Майката е несериозна, алкохоличка, постоянно безработна, а другия пък е много стегнат, много отговорен, много точен, поема отговорности, нали, купува къща, тегли, нали, всичко прави, пък от конец. Ама го няма. Работи само. Те, видимо, не си приличат, но и двамата не могат да дадат време заедно, постоянство и всичко останало. И всъщност ние такива едни аналози търсим, към тях получаваме привличане. Не знам как става това нещо, но към тях получаваме привличане според мен, защото то не е според мен, аз съм го чувала от терапевти и съм го чела, не съм го измислила, защото търсим утвърждението точно от такива хора. Ако той ме заобича, значи аз съм достойна за любов, което е, нали, пламъчето, изконното желание на всеки от нас. Но имаше в АА книгата, ако не се лъжа, една такава като притча, че един човек си загубил ключовете някъде в някакъв тъмен ъгъл на улицата и ги търсил под уличното осветление, което е на 3 метра от място, на което ги е загубил. И го питат, нали, какво търсиш? Нали, ключовете. Къде ги изтръва? Ми е и там. Ами що ги търсиш тук? Защото тук виждам, там не виждам. Ключовете са на друго място. Това, което търсим. Да, т.е. човек просто трябва да търси на друго място. Точно. Добре, има още един въпрос, който смятам, че е важен. Той не е един, още няколко са, но следващия също така мисля, че е важен. Защо е толкова трудно да се пусне човек, към когото си емоционално зависим, и как да се справя с страха за живота на този човек? Добър въпрос. Защо е трудно да се пусне? Според мен сещам се за две неща. Изначално, когато обичаме някого, разбира се, че ние не искаме да го пуснем. Разбира се, че искаме да сме с човека, когото обичаме. Това е най-нормалното нещо. Ние страдаме за близките си, ако нещо се случи с тях, нали, или ако те ни напуснат. Това даже трябва, нали, смисъл, ненормално, ако не страдаме. Хайде да не категоризирам, но естественото, това е естествено. И това естествено чувство обаче, според мен, започва да се изкривява вече в любовната зависимост последният начин. Ако той ме напусне, или там ако го загубя, нещо като аз няма начин или да съществувам, или няма начин да съм щастлив, или тъй като се идентифицираме изцяло с партньора, т.е. моята самоличност, моята самооценка е страшно наплетена с тази на партньора. Всъщност, губейки него, губя и себе си. Mm-hmm. Това се получава. Да. Такова изкривяване. Това, което аз намирам за даденото от Бога, е скръб, мъка, тъга, печал. Естествено, нали това. Но в нашата зависимост става и изкривява се към аз тотално вече губя и себе си и аз спирам да съществувам и става още по-страшно. Нали, той без това е трудно, но това става още по-страшно. И страха да не се случи нещо с партньора е също като пак такъв страх от изоставяне. Разбира се, със всеки един от нас може да се случи всичко. Никой не е сигурен в нищо. Но това е още вече дали защото ще ме напусне, дали защото нещо ще се случи с него. Всъщност моята идентификация заминава моето щастие, тъй като той за мен е на пиедестал, той е, нали, Бога слънце, всъщност всичко заминава край вече, нищо няма след партньора. Всъщност това нещо много засилва
естествената скръб, която изпитваме. Според мен това е причината. Така мисля аз. Добре, а как да пуснеш такъв човек? Нещо Да чисто практически. Изначално, според мен, не трябва да го държиш, той сам трябва да е тук. Ама да речем, той се е превърнал в обект на зависимостта. Нали? Една от характеристиките всъщност на Азасъл, ако не греша, третата, беше, че нали, всъщност се връщаме към връзки, които са дисфункционални, точно от страх от изоставане. Тоест, това е характеристика на тази зависимост. Обаче как да пуснем такъв човек? Как да го пуснем? От 10-ти етаж. Примерно, но няма да искам. От моя опит, те много не питат дали да бъдат пуснати. В някакъв момент просто се получава, нали, ако говорим, ако връзката е токсична и не върви, разбира се получава някакъв разрив. Изначално ние никога не го държим. Илюзия е според мен, че го държим. Той е тук с мен, защото той така иска в този момент. И е пълна илюзия, че аз мога да го държа или да го подсигуря или каквото и да е. Не можем да го... Не искаме, аз знам, че не искаме да го пуснем, обаче някакси по някакъв начин според това, което ми идва на ум е да работим за собствената си идентификация, самооценка, за да разберем, че ние сме две отделни... Ние не сме две половинки на едно цяло, където половинката сама не може да диша. Ние сме две отделни единици човешки, които искат, нали, да бъдат заедно. И всъщност най-хубавото е, че ние го пускаме, ама той седи до нас или тя. Нали. Как да го пуснем с работа за индивидуалната самооценка, с работа въобще върху това какво е отношение, какви са здрави отношения, да разберем, че този човек има право да избере дали да бъде с мен или да не бъде с мен, да му дадем това човешко право, всъщност да се научим да го обичаме, защото е той, а не защото ми трябва. И някак си, да, според мен с работа за самооценката и индивидуалността, плюс работа върху какво е това здравословни отношения, за да разберем, че този човек има право да постъпи както желае. И знаеш ли, има един такъв ключ, как да кажа, добронамерена манипулация, ще го нарека. Да гледаме на него наистина да му е добре. Разбираш ли? И когато наистина му е добре, той сам ще иска да остане. Когато не го спираме, когато му засвидетелстваме внимание, когато той също е спокоен с мен, когато той иска да се развива и аз както мога го поощрявам. Когато го утвърждавам, когато му казвам, че той струва, ама не за да го изманипулирам с комплименти, а защото аз наистина мисля, че той има това и това качество, тогава всъщност няма нужда да го държа, той сам стои. Вече ако в някакъв момент някой реши да си тръгне или някой, не дай Боже, нещо, нали, да пази Господ, нещо се случи, ние не можем да контролираме тези неща. Ето тук идва висшата сила, Бог, духовността, нали, всъщност. Да. И сега този въпрос, мисля, че ще бъде последен, обаче засяга едно много силно друго вярване. Когато се влюбя силно в някой и усещам, че имаме силна връзка, много силна тяга и знам, аз усещам, че сме предопределени един за друг. И съм сигурна, че един ден ще сме заедно, но той още не го разбира. Да. Това дали означава, че сме сродни души или души близнаци? Аз бих казала, че опознаването и времето заедно биха отговорили на този въпрос. Сродни души, души близнаци. Не знам дали душите са само една с друга сродни по света или имаме няколко, или сме близнаци, наистина не знам. Знам, че всъщност времето и здравото общуване ще даде отговор на този въпрос. Сега той там имаше, каза се, че той не го разбира. Тоест, нали, аз го разбирам, аз го виждам, аз го чувствам, аз го усещам, но той не го разбира. И значи за мен е важно да дадем правото на другия човек да разбере и да избере. Тоест, аз мога да му заявя моите симпатии, мога да му заявя
Мога да му кажа, нали? Мога да се заявя, но от тук нататък трябва да му дам правото на свободен избор. А как се заявявам? Какво отивам и правя? Ами аз те харесвам. Искам да съм с теб. Така ли се заявявам? Или по-скоро отивам да общувам с него, отивам да си говорим, интересувам се, виждам какво е му е трудно, опитвам се да му помогна, изразявам симпатията си чрез общуване, помощ, топлота, подкрепа. И тогава той може хем да го разбере, хем може и да го избере. А вече дали са близнаци и сродни души, наистина не знам. Повече вярвам в градението и общуването от двете страни. 50 на 50. Да. Да, много ти благодаря за този разговор. Всъщност, накрая е хубаво да кажем, че в коментарите под това видео ще сложим линк за групите на анонимни зависими от секса и любовта, който има нужда да потърси помощ. Можем да сложим линки за книгата. Да, много добра идея. Имаше една и мъжката книга за мъжкия аналог ангажиментофобните. Имаше нещо. Не знам кой. Ако се сетиш, ще изпратим после линки, ще го сложим в коментарите. Заключителни думи? Търсете, вярвайте в Бог и се възстановявайте. Търсете, не се отказвайте. Не се отказвайте. Всичко. Хората са го минали. Има сходен опит, има всичко. Просто трябва да се търси. Не винаги става бързо. Не се отказвайте. Не се отказвайте. Съдете по самоусещането си на дългосрочна база. Как се чувствате с дадената група, дадения терапевт, дадените и така нататък. Благодаря ви, че бяхте с нас. Подкаст за живота. С Катя си говорихме за темата за емоционалната зависимост. Може да се абонирате за нашия подкаст, за да получавате редовна информация за новите видеа. Аз съм Милена Петрова. Благодаря. И на теб ти благодаря, Катя. И аз много благодаря за възможността за разговор.